Здравейте на всички, аз съм Галчоплей и днес ще играем GTA 5 онлайн и ще изпълним две подготовки, ще направим един обир. Съжалявам също така, че не съм качвал видеа една седмица, просто имах работа и не ми се занимаваш като цяло. Ако искате да продължавам с клиповете, дайте палец нагоре и се абонирайте с канала с камбанката да получавате известия, когато качвам много видео. И нека направо да започнем с една нова игра и симулатор. Също така напишете в коментарите дали искате ревю на компютъра ми, защото в началото ми писаха да направя ревю на компютъра си. Най-вероятно този клип ще го видите в понеделника. Днеска е неделя и не знам дали ще успея да го работя да го кача днеска. Маша ма престрелка обаче. Не съм много сигурен. You fucking loser! Show his head! As soon as you got that pass, get the fuck out of there. Take the elevator down to the garage and look for his security's vehicle. Probably an SUV. They gotta have some of their gear in that trunk too. Outfits or something. Between those and the SUV, we finna finesse this bank robbery shit. I'm taking you down. Аре, остана. Аха, и аз взех го някакси. По някакъв начин. Обаче то сме остави на малко. Оле, ти не го очаквах. Никоя маза са филма за всеки случай. Да не стане нещо. Сега дали ще има престрелка е въпроса. Такъв джип имах и го продал. Добре, ще просто когато сме на локациите да не губим време. Няма престрелка, бе. Долу да няма фил. Да го направим това път да не се бавим. Че тук ще е много дълъг.
най-вероятно ще е на час, между другото. Охо, 15к. Добре, ще включа вече, когато сме на аутошопа. Така, това е втората подготовка. Не знам дали ще успея да направя на време. Като не, другия епизод ще обера, а тук ще са подготовките. Къде трябва да карам? Това летището. Добре, ще включа направо, когато сме на летището. Трябва да направя сега. Аре, бе! За първ път ще карам полицейски хеликоптер. И съм забрал как се кара. Але. Добре, ще почна вече, когато съм избягал от полицията, да ми губя време. 2000 years later. Полицията се трябва да го приземе някакси, без да го осъзнавам, малко трудна задача. Не. Съм го направил. Така трябваше да снимаме някакъв банков управител, ама забрави да пусна клипа. Тъй, че нищо не се бърка, предполагам. Трябва да се маним 10к. Добре, ще включа вече, когато сме на аутошопа. Така, здравейте хора, малко ще подсъкаме CS, ще изиграем една игра, да запълним клипа, понеже те ще е 8 минути. Браво, бе! Старата тактика, да. И съкри. Ок. А? Единият е убит. Браво. Мъртъв. Ей го тук е. При тебе е някъде. На малко е. Меня интересует шорт. Шорт. Какво става, бе? Нищо. На 300 пинг ги убих. На много пинг.
Сега имаме шанс. Какво правиш, бе? Флашка метнах. Браво, е! Добре, приятели, това ще за днес. Ако ви е харесал епизода, дайте палец нагоре, се абонирайте за канала с камбанката, получавате известие, когато качвам ново видео. Лайк, subscribe и до следващия път.